Скоро започва дългоочаквания ремонт на къщата музей на баба Тонка в Русе. Финансирането е осигурено. То ще бъде в размер на около 140 000 лева. Така най-накрая до есента експозицията трябва да бъде открита за русенци и гостите на града. Според кмета Пламен Стоилов не съществуват никакви пречки това да се случи и музея да отвори врати за посетители за първи път от 20 години насам. Не може символи на нашия град да тънат в мизерия и мърсотия, а ние да се биме в гърдите и да говорим, че сме русенци. Затова, въпреки че нямахме пари в бюджета, направихме всичко възможно и ще направим всичко възможно да възстановим тази сграда. Независимо, че толкова време е пропусната, някъде около, по груби сметки, по КСС, все още не е приключено всичко, но около 130-140 хиляди лева ще са ни необходими за възстановяване на сградата и запускането ѝ в експлоатация. Проектът за ремонта на къщата музей на баба Тонка е почти готов. По него се работи още от есента на миналата година. Знаете, че там трябва да направим едно съгласуване на проекта с Института по паметници на културата. Не разполагаме с много време и затова максимално бързо ще се опитаме да се организираме, за да може да направим това важно за Русия нещо. Ще се търсят допълнително пари от Министерството на културата за подреждане на експозицията в музея.